кажете с по едно изречение какви мислите, че сте и как искате да ви приемат. Вие с Хриса на видео. Аз мисля, че съм миличка. Добричка съм с тия, които са добри с мен. Малко съм запаметна понякога. Оптимистка съм. Да. Моето ще е малко дългичко обаче. Давай да въпроса. Каква мисля, че само? Мисля, че... Не знам, човек като човек. В смисъл, аз съм като вас. Не съм нищо повече, нито нищо по-малко. Не съм за някаква голяма. В смисъл, в определени ситуации... Не знам, самочувствието ми е малко по-високо, но... И все пак границата е нормалното. Как искам да ме възприемат? Като... Не знам, като равна. Не като нищо повече или като нещо по-малко. И мисля, че не съм много умна, в смисъл. Да, това си много пъти казах смисъл, но не, умна съм просто по Добре, по-добре много високи, да. Много говоря, много